Сега ще разгледаме книжката "Моето тяло". Това е книжка от поредицата "Малки изследователи" на издателство Фют. Тази поредица включва, ето виждате, общо 8 книжки. Ето ги, не знам дали се виждат всъщност добре. "Животните в Африка", "С какво пътуваме", "Нощни животни", "Животни в снеговете", тази книжка "Моето тяло", "Космонавтите", "Динозаврите" и "Птиците". Всички тези книжки от поредицата са с цел тип енциклопедични, с цел да се даде информация на децата за основни процеси от света и в случая биологията с "Моето тяло". Тази книжка е оригинално на английски език, цялата поредица е на английски, като всъщност тя се продава сега разбрах, в Science Museum в Лондон. И ако си я купите в Англия или по-точно от английски Амазон, ще ви дойде с тук логото на Science Museum, което на мен ми се стори доста интересно и реших, че вероятно си струва да се види за какво става въпрос. Книжката от типа "дръпни, завърти, плъзни", т.е. ето виждате, с дърпащи се и плъзгащи се елементи. И така, нека да видим сега какво представлява. Ето виждате, така започва корицата, показва се скелет на момченце. Така, и ето, по принцип има легенда отзад и показва тези два знака какво означават. Звездата е важен факт, това е въпрос. И тук там се появяват въпроси и факти. И в случая ето, детето трябва да отговори на въпроса кое момче има кадрава коса, търсите, както и да открие разни елементи, например пръстите на краката, на ръцете, кост. Къде виждате кост? Сега кост, например, тук къде виждате, за да я видите, трябва да дръпнете. Ето тук с стрелката. Да дръпнете и хоп, се появява скелета. Тук има информация за човешкото тяло. Ето виждате, дава се и тук по-подробна информация за костите. Ето нататък. Тук пък трябва да се открие мозък, око и нос. Тук също се дава информация за мозъка. На тази страница има въртящ се елемент. Ето така. Виждате, показва какво си мисли момиченцето, най-различни неща. Ето в мозъка и преминават. Ето ги. И отново има факт и въпрос, на който да отговори детето. Книжката е добре да се чете с мама или с тати, за да може да стане и дискусия. Нали, открийте това. Малко е трудно детенцето само да си ги открива и само да отговаря на въпросите. Ще трябва да му помагате. Ето продължаваме нататък. Хоп. Сърце, крак и мускул се търсят тук. И отново имаме дърпащ се елемент. Ето го тук. Хоп. И се появяват сърцата на дечицата и на кучето, за да се види, че кучето е животно и също има сърце. Така. Ето тук зъби, коса, стомах. Стомаха, това ми харесва, с стомаха. Хоп. Как се хапва ябълката и тя слиза надолу по хранопровода и в стомаха. Ето тук има информация какво се случва с тъвканата ябълка. И пак въпрос. И така, това е цялата книжка. Според мен е забавна, не е свръх интересна и занимателна. Има едно нещо, което ме издразни. Понеже съм леко педантична от към граматика и български език и пунктуация. Ето виждате сега това изречение как е написано. Цялото човешкото тяло от главата до петите е покрито с мека еластична кожа. Вместо цялото човешко тяло. Това малко ме издразни. Превода явно бързано като е правен, но както и да е, ако пък прецените, може да си вземете на английски език с логото на Science Museum. На английски, в английски Амазон е към 4,70 паунда. В България се продава за 9,90 лева.
Така че вие си преценяте. Колебая се, честно казвам, дали да взема и другите книжки от поредицата. Ще помисля. Като цяло е добра книжка за деца около 2 годинки. Това е.